купуването и продаването на гласове е престъпление. Здравейте, скъпи зрители! Вие сте със седмичното коментарно предаване на телевизия България 24 Полюси, което си поставя за цел да ви информира за процесите и събитията, придружаващи прехода на съвременния свят от полюсен към многополюсен. До решителните избори остават броени дни, да не кажа часове, защото времето до тогава може да се измерва и с часове. Днес водим последното предаване от тази предизборна кампания. Затова аз искам да започна с обращението, което направи лидера на коалицията Неутрална България Николай Малинов към избирателите. Нека да пуснем обращението, колеги. Уважаеми дами и господа, аз съм Николай Малинов, ръководител на Международното движение на русофилите, в което членуват 77 държави. Призовавам ви на парламентарните избори в България да изберете и подкрепите Неутрална България с номер 32. Ние сме за братски отношения с Русия и за хармония между Изтока и Запада. Купуването и продаването на гласове е престъпление. Подкрепете Неутрална България. Така. Да, господин Малинов е генерален секретар на Международното движение на русофилите, което навърши 2 години. Между другото, той до него неотдавна се завърна от Италия. Ще попитате защо от Италия. И защото в Венето и в Венеция тази година е годината на Марко Поло. Може ли да пуснем 700 години от смъртта на Марко Поло? Великият пътешественик, който е, така да се каже, първооткривателя, за Европа говорим, първият европеец открил Евразия. Разбира се, нека да пуснем слайдшоуто, колеги. В Венето се състоя честване организирано от Международното движение на русофилите и лично така представено от Николай Малинов. А тук виждате плакатите за честванията на 700 годишнината на Марко Поло. В своето изложение Николай Малинов отново подчерта, че Европа трябва да бъде свързващо звено между Изтока и Запада и да бъде гарант за мира между тях. Дано това да стане, всичко зависи от начина, по който ще гласуваме. Вижте този плакат, един от участниците в конференцията, организирана от Международното движение на русофилите, вдигна плаката «Русия не ни е враг». Много уместен призив, защото знаем, че определени кръгове в управляващите среди в Италия, да не говорим за самата министър-председателка Джорджа Мелони, имат склонност да се правят на ястреби, особено когато са включени камерите. Но и това мероприятие отмина, а в България, Неутрална България, проведе един впечатляващ поход в деня на Ботев и падналите за свободата и независимостта на България. Затова аз днес съм поканила двама млади активисти на коалицията. Позволете ми да ви ги представя. Господин Веско Паунов, който е кандидат-депутат в листата на Неутрална България за 23-ти МИР София и 26-ти МИР София област. Както и господин Дронов, който е... Калин Владов, който е в листата на 13-ти МИР Пазарджик в коалицията Неутрална България. Сега искам да ви попитам, вие сте млади хора, мисля, че сте родени някъде 80-те години в този период, нали? Да. Аз съм малко по-голям, 67 година съм роден. Така ли? Но да, вие сигурно помните онова време. Разбира се, че помня, да. Да, преди да ни огрее освобождението в кавички. Какво ви накара да се присъедините към Неутрална България и към нейните каузи? Какво ви привлече?
Ами, значи, ние когато организирахме коалиция Неутрална България, ние си поставихме, то е написано и като наши основни думи, да говорим за важните неща. И сега е момента, преди избори, българите да помислят кои са важните неща за тях. Да, това е мотото, слогана на кампанията, да поговорим за важните неща. Точно да. Това имам предвид. Най-важната тема в момента за нас е недопускане на въвличането на България във войната НАТО-Русия. Официалните медии в България, колкото може да се наричат те медии, твърдят, че НАТО не е включено в тази война. Но всъщност всички добре разбираме, че без помощта на НАТО тази война отдавна щеше да бъде приключена. Много хора не са чели труда на Збигнев Бжежински, голямата шахматна игра. Дъска, да. Да, а там е написано още тогава, преди 25 години, че гръбнак от държави ще се борят с Русия за нейните ресурси. И този гръбнак от държави са Франция, Германия, Полша и напълно неочаквано за българите, мога да кажа, че и четвърта страна е Украина. Не случайно Обама се похвали, че похарчи 5 милиарда долара на американския данъкоплатец за разделяне на обществото в Украина. Аз съм живял 3 години в Одеса и много добре зная взаимоотношенията вътре в страната. Те бяха едни братски отношения, но за съжаление, благодарение на агресивната натовска политика, те успяха за 20 години да разделят обществото на такива, които се чувстват руснаци и такива, които и продължението е войната, която вие знаете. Да, той, даже нашия държавен глава, два пъти подред, веднъж вчера, веднъж в Берн, когато беше в Швейцария, докато тук се вихреше асамблеята, парламентарната асамблея на НАТО, обясни, че обстоятелството, че всяка една държава членка на НАТО може със свое оръжие и със свои инструктори, изнесени на фронтовата линия, той не случайно го подчертава това, да разрушава, да унищожава елементи от отбраната на Русия, това въвлича целия блок, защото ще има огледални удари, нали? И Владимир Путин е обяснявал нееднократно това. Аз това мога и да тогава ви се влиза в сила, само да довърша, член 5-ти, прословутия мускетарски принцип, който между другото се тълкува превратно. Там не е казано, че всички държави, членки на НАТО, са длъжни да се бият за държавата, която е в конфликт, а всяка държава може да прецени как да помогне. Това е различно. На времето, 49-та година, Съединените щати са се страхували, че ако в Европа избухне поредната война, третата война световна, ако мускетарският принцип е задължителен, те ще трябва да се бият за Европа и затова са оставили една вратичка. Разбира се, от тогава е изтекла много вода, нещата са се променили, но според мен държавният глава е прав, че това може да послужи като запалка за война, която те искат. Те искат тая война. Как си обяснявате, Калин, вие това настървение? След като много добре знаят, че Европа е малка, тя е полуостров фактически и че ще загинат много от техните собствени западни граждани. Ами, да ви кажа, първо искам да се извиня за гласа си. Имам възпаление на ларингса, така, поне до Джоко Росич се опитам да го докарам. Налага се едно, първо да кажа, тежко разделение в цяла Европа, в европейските общества, в частност и в нашето. Това разделение, то не е от сега. Не е само по уста русофили, русофоби. То се насажда и в нашето общество, в частност, още от десетилетия. По другата ос, комунисти, демократи, вие добре знаете. Там не успяха така да ескалират нещата, но в момента, в който Русия започна да взима надмощие и в медийната война,
в западните общества последните месеци също се изостри такова разделение, такива разделителни линии. Тази агресия, която е налагана от първо от ръководството на НАТО и после от ръководството на Европейския съюз, бих казал, тази агресия е налагана от капиталите, така, икономическите капитали, които стоят за тези групировки, нали, в западния свят, така наречен. Тази тежка противопоставеност, която ни се налага, води неминуемо европейските общества към, първо, към загуба на гражданския мир и второ, към една трета война, която мисля, че ще бъде унищожителна за Европа. Поне да, за Европа, ако не и за целия свят. Да, така е, но като че ли нашето общество не е сенсибилизирано, така не чувства тази заплаха, както чувстват обществата по-назапад от нас. Аз ще помоля колегите да пуснат грандиозния марш за мир, който се състоява в Будапешта на 1 юни. Вижте какъв народ. Тук са поне 100 хиляди, според мен. Аз имам представа от размерите на тези мостове, на тези булеварди. Тук са поне 200 хиляди унгарци. Виктор Орбан, министър-председателя, изнесе огнена реч. Тя тъга беше и оценена в западните медии, например в Deutsche Welle. Fiery. Огнена реч, в която каза абсолютно всички неща, които ние изпитваме, ние мислим, ние, честните европейци. Първо, каза той, нашите деца, няма да товарим нашите момчета на вагони и да ги пращаме да мрат за Украина. Ние за Украина няма да мрем. Ние два пъти бяхме въвличани в войни, които не са наши. Загубихме огромни територии, загубихме 1,5 милиона унгарци. Каква държава щяхме да бъдем, ако те и техните деца, внуци и правнуци сега бяха сред нас? Не на войната, не на миграцията, не на джендера. Това бяха трите послания. Кога ще направим такъв митинг в България, как мислите? Българското общество е приспано. Тежко приспано. И това е следствие на едни активни мероприятия, които се провеждат последните особено агресивно 2 години. Тези активни мероприятия са елементарни по своята същност, но действат невероятно. Западния медиен мейнстрим, който се контролира изцяло, той просто провежда тази политика изключително агресивно срещу нашия народ, и казвам агресивно, защото той чрез това приспиване ще бъде въвлечен в този военен конфликт, който неминуемо ще бъде краха на нашата трета държава. Това не бива да допускаме в никой случай. Аз виждам, че те се опитват да разровят едни тлеещи въглини в Западните Балкани, да изострят отношенията между Сърбия и Босна, например, да. Сърбия и Косово, Сърбия и България. Ако се отвори трета огнище, трета регионална война, то аз не знам какво ще остане от Европа. Да. Самата Европа е застрашена, тя не може да повярва. А имаше един американец, още го има, Джордж Фридман, който 2015 година издаде книгата «Взривоопасните точки в Европа». 2015. Там предсказа, че ще има война. И с нескрито презрение говореше за Европа, пишейки: «Никак не е хубаво да си богат и слаб. Какво щяхте да правите, ако до сега, топите европейците, ако не беше НАТО?» Тоест, Съединените щати искат ние да си плащаме за това, че сме Европа. Как мислите, докъде ще доведе това? Ще има ли... Ето, примерно, Виктор Орбан, 2 дни преди този митинг, каза в едно интервю по унгарско радио, че Унгария иска да предефинира членството си в пакта. И той даже е измислил думата. Каза я на английски. Non-participation. Не участие в войните, които НАТО ще води до сега. Мислите ли, че е възможно разделение? Разцепление на блока? Напълно е възможно. Европа се
води целенасочено към икономически и финансов крах. И след това и към военен. А фактически, ако се върнем назад в историята, не е ли същото положението в Европа през 1941 година, когато Сталин пише писмо на Чърчил и казва: германците много силно ни атакуват, ние имаме много жертви, моля, открийте втори фронт, за да ни подкрепите. В същото време Чърчил пише писмо до Рузвелт. Всичко върви по плана, руснаците и германците се избиват тотално, ние няма да се намесиме във войната. В момента е същото. Скараха два братски народа, бих казал дори един и същи народ, който е разделен по някакви причини. И те само сега парите отиват във военно-промишления комплекс на Съединените американски щати, на Германия, на Франция. Бедният български народ плати 3 милиарда за някакви самолети, които ние така и не ги видяхме никога. Те печелят, а тук славяните се убиват. Тежка, тежка е скръпта ни, не само за руския народ, защото много руснаци загинаха в тази кървава война, но тежка е скръпта ни и за украинското общество. Да. Украинското общество, подведено от този жесток сатанизъм, той е пред разпад. Украинската държава е буквално пред разпад. Те и западни анализатори пишат, даже оня ден срещнах нещо такова, че украинския, вика, стига с този украински, това е диалект на руския. Това казано от устата на... Ако ние го кажем, да, би го разбрала. Но от устата на американци някак си би трябвало да светне като семафор на губените глави, които управляваха България и пък и още управляват. Евроатлантиците, имам предвид, с чийто евроатлантизъм дори нашия държавен глава Румен Радев съвсем основателно се забавлява. И защото те нямат представа какво означава война. Те, както той каза, са държали само водни пистолетчета, а сега вземат решения. Но вие все пак, да повторя моя въпроса, с който започнах. Калин, какво ви накара да изберете тъкмо тази политическа платформа и да се присъедините към нея? Значи аз в така моето житие и битие винаги съм изпитвал изключителна любов към руския народ. Бих казал, че съм повече и съветофил, нали? Не само русофил. Да. Не мога да гледам това тежко разделение и това тежко унищожение сред народите на бившия Съветски съюз. Това продължава вече над 30 години. Изключителни безморални активни мероприятия, които водят бившия Съветски съюз и неговите народи до крах, до разпад, което цели да доведе Руската федерация до разпад. Това нещо, бих казал, че има изключителен античовешки характер. Антихуманен, антиморален, както и всичките тези евроатлантически ценности. Аз не знам какво означава евроатлантически ценности, защото това в нито една законодателна уредба на Европейския съюз не е описано като терминология. Това го не знам кой го измисли. Достатъчно красноречиво ни показват какво те имат за ценност. Ами днес, сега сме в юни месец. Това е месеца на хомосексуалистите, обратните, LGBTQ+. Там, точно тази идеология е изключително... Вече искат да узаконяват педофилията и зоофилията. Ето, това е ценност за тях. Това е тотален... Ама ние не преувеличаваме, като го казваме. Така е. Това е в буквалния смисъл ценност за тях. Това води обществото до тотален разпад. И ще ви кажа, ние народите, нали, не мога да кажа на бившия Съветски съюз, но почти като част от бившия Съветски съюз, защото ние бяхме в соцлагера, така изключително силно представени нашата държава. Това нещо не може да навлезне в нашето общество и не може да позволим да се унищожи по този начин. Това са изключително ниско морални и ачовешки норми на поведение. Това е недопустимо да го допуснем и при нас. Каква е платформата на Коалиция Неутрална България по отношение на данъчната политика, която трябва да се води?
Като казахме семейство и се сещам за данъчната политика, вие имате много ясно послание. Ами, ние сме за прогресивно данъчно облагане, защото смятаме, че трябва да има някакви доходи, които да не са обложени с данъци. И то, по-високите пък доходи да бъдат обложени с по-висока данъчна ставка. Като това е валидно не само за физическите лица, ами и за фирмите. Фирмите, които нямат печалби, могат да плащат по-малък данък, а тези с по-големите печалби да плащат по-голяма данъчна ставка. Да, така е. Това е идея, която зрее в нашето общество от доста време. Само да кажа за зрителите, че в България и най-бедният човек и клошара, който се върти около контейнерите за смет, каквото да си купи, плаща върху него 20% данък, ТДС. Това го няма, между другото, в Европа. Да не говорим за разгърнатата прогресивна стълбица на данъците в Съединените щати. Само у нас и някои други източноевропейски страни, които бяха така опитни полета на Световната банка и Международния валутен фонд, го внедриха този данък. Каква е вашата политика предвиждате в областта на образованието, например? Ами образованието също трябва да прекратиме тези експерименти с нашите деца. Просто това навлизане с някакви такива сексуални образования, да, някакви такива неща, които са пуснати, някакви фондации, които са си директно на чуждестранно платени, и те работят в българското образование, което никъде в посвета никоя уважаваща себе си страна няма да го допусне това нещо. Вижте, първо нашата история изчезва. Да. Пренаписват за учебниците тотално. Спускат се едни, така да кажем, заповеди от някъде, от Брюксел, примерно, и никой не може да противостои на това. Напишете това в учебниците по история. Ма чакайте, това не е истина. Как ще го напишем? Това значи, че ние унищожаваме нашата памет, българската памет. Не може, вие сте подписали. Трябва да го вкарате. Това какво е? Унищожение на паметта ни. Ние сме хилядолетен народ. Как е възможно така да се постъпва с нас? Литературата, основни автори, поети, творци отпаднаха. Защо? Ботев е окастрен. В фелетоните му ги това няма. Това са наши майци си. Наши основни стълбове на нашата общност, на нашето общество, на нашия народ, нашия малък, но много стар народ. Това е опит за унищожение на етническата принадлежност на българите. Така е, да. А какво да говорим, че унищожиха и паметниците, по този начин се пренаписва историята. Ето, унищожиха паметника на Съветската армия, и аз питам, вие когато унищожавате паметника на Съветската армия, на победителите във Втората световна война, вие като какви се позиционирате? Вие се позиционирате като от страната на победените. Това възражда фашизма. Значи вие какви сте? Значи вие сте фашисти. Реабилитира фашизма. Това са фактически логическите съждения. Не може да бутнеш паметта на тези, които отдадаха, милионите, които отдадаха живота си в борбата срещу тази, не мога да кажа чудна, ми тази страшна агресия срещу човечеството, и ти да унищожиш това нещо, да унищожиш паметта за тях. Ти какъв си? Значи ти реабилитираш онази идеология, онзи сатанизъм. Ама те реабилитираха вече в самата Украйна. Да, с пълна сила при това. Етническата омраза, ненавист, да, и самата дума, пълната, каквото означава фашизъм, това е напълно реабилитирано на територията на Украйна. Това е недопустимо. В днешния свят аз никога не съм предполагал, че можем да реабилитираме такова нещо. Ма фактически Порошенко се опита да направи в Донбас концлагер. Защото той казваше, нашите деца ще ходят на детска градина, а вашите ще стоят в бомбоубежищата. Той го и постигна. Спряха им пенсиите. Спряха им финансирането. Спряха абсолютно всичко. Така че това по-ярък фашизъм в наши дни... Те спряха водата в Крим. И това е само. Това беше само началото. Нали, за последващите убийства, бомбардировки и така нататък. Геноцид, да не говорим.
Факт е, че никой не е предполагал 89-та, до края даже на 90-те години, до войните, войната в Косово, поне за себе си говоря, никой не е предполагал, че не някой друг, а Съединените щати ще прегърнат тази нацистка идеология. Но тя е много добро оръжие. Той във Втората световна война, Хитлер не е гений, който е родил тая концепция, той също е бил мъша. Какъвто е днеска Зеленски, аз не знам, гледах го в Сингапур онзи ден. Пристига нощя, както се казва, потъмно. Разбира се, няма червен килим, никой не отива да го посреща, защото никой не го е канил и не го е очаквал. Той обаче нахълтва на съвещание, това е международен форум на министрите на отбраната от Азиатско-Тихоокеанския регион и започва да размахва пръст на кого мислите? Ще се сетите ли? На Си Цзинпин. Зеленски. Прекрасно. Да, Зеленски се кара на Си Цзинпин за това, че нямало да отиде на тази среща, която готвят сега след 10 дни в Швейцария за неговия мирен план. Ами вижте, той има вчера се е скарал и на Джо Байден, между другото, да, който също казал, че няма да отиде. Тия хора, що така, непослушни ли са, не чуват ли какво им говори Зеленски? Той става за смях, разбирате ли. Но факт, че през това време украинците умират. Сега чета някакви ужасни неща. И руснаците умират. И руснаците умират, точно така. Значи, това в края на краищата всичко ще завърши с неговата смърт. Няма, той няма да бъде вечно фюрер на Украина. Дали, как ще завърши Зеленски според вас? Както е завършил Хитлер. Да, би било жалко. Ако направим аналогията, трябва да предположим как руснаците завземат Киев и на улица Банкова или беше се водят сражения. Аз мисля обаче, че по-вероятно е да има някаква втора Ялта. Вие как мислите? Да ви кажа и аз. По-скоро бих казал, че вероятностите да избухне по-голяма война са големи. Нали? Но все куна към там да има мирни преговори, най-вероятно така ще стане според мен, защото иначе другия сценарий ще бъде пагубен за целия свят. Какво означава другия сценарий? Използване на тактическо ядрено оръжие, използване на сериозно ядрено оръжие. Да, стратегическо. Стратегическо. Мисля, и оттам нататък вече света ще бъде... Да, няма да има връщане и Европа ще загине като цивилизация. Тя дори сега на определени сегменти е, как е нарече един наблюдател, кух архитектурен резерват, защото вътре пълно с мюсюлмани. Какви са тия катедрали, църкви, разкошно, наистина, велико. И това ще избухне. Това е целенасочено. Целенасочено струпване на тези маси. Какво кроят, можем само да гадаем. Да, така е. Но важното е да се върнем към нашите избори, преди да изчакаме Ялта и да кажем на българите да гласуват за неутрална България, защото... С номер 32. С номер 32, защото е много голяма опасността да влеземе в този военен конфликт. Не гласувайте за военните ястреби от ГЕРБ, ПП и ДБ и така нататък. Помислете много добре, българи, бъдете умни. Аз точно за това похванах и темата за войната. Дадах и пример с Виктор Орбан и Унгария, защото исках зрителите да чуят вашата позиция на вашата коалиция за тази война. Какво предлагате? Да речем, влизате в 50-я парламент. Кой е първият проект за закон, който ще внесете? Изход от НАТО. Излизане от НАТО. Излизане от този агресивен военен съюз, който доведе до смъртта на стотици хиляди, ако не вече и над милион от братските ни народи. Да, то е и подходящо, защото след една... Защото за да излезем, за да прекратим, примерно, договора за четирите бази, трябва да изпратим едногодишно предизвестие. Да. А тъкмо сега е момента, защото те 2005-2006 година, мисля, беше ратифициран. България по никакъв повод не бива да бъде въвличана в каквито и да било военни конфликти. Ние нямаме някакъв конфликт, който да касае нашия народ.
лично, за да бъдем въвеждани. Това не е наш конфликт. Ние няма защо да даваме от кръвта на нашето общество. Това е абсолютно безмислено. Това ще бъде национална трагедия и национално предателство за българския народ. И тотален крах на нашето общество. Ако ние имахме някаква политическа власт, която да говореше за мир, ние можеше да използваме нашите силни позиции като православни християни, като славяни, като братя и на Русия, и на Украина, и тук да се проведе една среща за мир и да се говори за мир, а не за война. Защото резултатите от войната ще бъдат много жестоки. Значи аз ви го казвам като бивш ракетчик и съм наясно за какво става въпрос. Изключително притеснителна е агресията у нашите правителства последните две години. Значи, за мен лично е напълно необяснима като проводник на какво е тази агресия? Проводник на войната? Проводник на въвличането на нашето общество в тази безумна война? Да, те казват, че всеки, война, който говори за мир, е привърженик на Путин, путлерист, знаете, техните... Това няма нищо техния общо. Език. Да. Лично аз искам да живея в мирен свят. Никога не съм си представил, че моето дете ще живее в някакъв постапокалиптичен такъв сценарий. Да. Нали, това никой не го иска, предполагам. Аз искам да попитам Бойко Борисов, кой му написа пълномощното той да заяви, България ще воюва срещу Русия в ползата на НАТО? Помните тази негова реплика? Да. После Кирил Петков я повтори, когато беше служебен премиер беше. Край на кращата, те са избрани с 30% от избирателите. Те нямат повече от 10% тежест в обществото. Откъде на къде той ще заявява къде ние ще воюваме. Ние нямаме място в тези конфликти. А да не говорим, че ние нямаме място и в конфликта в Косово, където допълнителни 100 човека изпратихме. Искаме добросърдечни взаимоотношения с Сърбия, а всъщност им играеме. Да, точно така е. Това правим. Нищо не застрашава нашата държава. Да. Абсолютно нищо. Няма никаква причина не да участваме. И вие защитавате президента Радев, който понякога има позиции, но... Силни изявления направи последната седмица. Да, но защо тогава не каза, чакайте, защо трябва да пращаме войници в Косово? Защо трябва да си увеличаваме контингента? Не стига, че сме... Там са миротворци по решение на ООН. Може би това има предвид той, докато в ООН е превърнато в едно НПО. Тя е напълно подчинено на Съединените щати, независимо кой там е на власт. Ни финансови капитали за това. Да, точно така. Да. Аз не знам дали ще има нова Ялта, но съм абсолютно сигурен, че ще има ново основаване на световния модел. И той не е само в политиката, ами той и в икономиката. И в здравеопазването. Видяхте там с вирусите какво се случи и така нататък. Това просто, значи, не може едни дворци да са построени върху едни пясъци и ние да мислиме, ние сме в клуба на богатите, живееме в дворците, всичко ни е наред. Рано или късно тези дворци ще паднат, защото те са построени върху пясък. Да, аз имам надежда, че на изборите в неделя българите ще гласуват по-масово, отколкото в предишните избори, защото действително тези избори са екзистенциални. И европейските, и националните избори. Ако ние не се стечем масово да изметем там с глобка ли, спойка ли, какви бяха, не искам да ставам груба, но те наистина отвръщават. Ако не ги изметем от властта, загубени сме. Това е шанс. Някой ни хвърля въже. Ние се давим вече. Някой ни хвърля въже, за което да ни измъкне. Това е шанс тези избори. Така че гласувайте, брати и сестри българи. Но нека да продължим. Не е само неутрална България, политическата формация, която вдига лозунга за хармонични, както казва и Николай Малинов, хармонични отношения с Европа, братски отношения с Русия, и ние като един модератор, като свързващо звено,
между тези два блока. И други партии твърдят, че са против войната. Ще се получи ли някога обединение на целия този блок, който е за мир? Според мен не. Защо? Лично според мен не, защото този блок, който вие визирате, нали, в кавички като блок, голяма част от фракциите са проекти в него. Не може да направиш нещо реално с проекти на другата страна. Тази, която води агресивната политика. Няма как да се случи това. Да, какъв пример, да. Блок за мир ще се получи, когато, ако не дай си Боже, стане война, отидат войници във войната и се върнат 100 ковчега. Тогава всичките ще бъдат, тогава всичките ще бъдат за неутрална България, всичките ще бъдат за мир, когато усетят раните. Точно и за това Америка е толкова агресивна по целия свят, защото навсякъде воюва с чужди ръце, да. И тяхното общество само прибира капиталите и децата ни в детеродна възраст, взимат активите, а за нас остават пасивите, ковчезите, кръвта и разрухата. Българите ще се осъзнаят тогава, но това ще бъде късно, затова се осъзнайте малко по-бързо. Добре, какво стана с, може би знаете, извинете, този митинг в Будапеща не ми излиза от ума. Какво стана с нашия поход за мир? Знаете ли, имаше един след друг походи за мир. Ние бяхме от участниците, от организаторите. И бяхте първите. Да. И постигнахме, мисля, че много, много добри резултати. Излизахме много хора, да, от абсолютно всички цветове, между другото, на политическите партии. Аз затова имам и надеждата, че неутрална България ще възприемат не като коалиция от някакви партии, а като една идея, която е наднационална. Тя е за неутралитет. Ние не желаем с някой да ходим да воюваме. Ние говориме за мир. Ние не сме военни ястреби. Нашата държава не е заплашена по никакъв начин, за да участваме ние в военни конфликти. Това е безумно. Така е. А защо все пак се така провали, спихна се походът за мир, който беше ежеседмичен? Ми защото беше изконтролиран. Така ли? Да, абсолютно. Аз не смятам, че се провалил. Просто излязаха хора, запознаха се. Да, така, то не може постоянно да сме по площадите. И в Унгария, в Будапеща ще се излезе 100 000 човека в един ден. Вижте, ние сме в сферата на влияние на онзи свят. Нали? Докато големите сили не седнат на масата и не се разберат, тук при нас ще бъде налагана тази политика. Не, аз не съм съгласен. Аз срещам вече много хора, които... даже онзи ден имах една среща с един и той казва, аз съм русофоб. Дядо ми бил пострадал там в Белене и така нататък. Аз започнах да му обяснявам каква е ръждемостта в българското племе. Викам, ти знаеш ли, че ръждемостта в българското племе е най-малката, откакто съществува тази държава. Знаеш ли колко е брутен външен дълг на България? Знаеш ли, че когато сме влизали в Европейския съюз, ни е казано да закриеме 800 предприятия, два атомни реактора и металургичен комбинат? Да. И той слуша. Ти си прав. Резултатите не са добри. И фактически ние трябва да намерим нови лидери, които да ни поведат по нов път, както казва Малинов, хармония. Ето една хубава дума, на която ние може да надграждаме. Да. Защо трябва да правим какафония? Какафонията не е добро средство. Ето сега ние говорим за изборите на 9-ти, а на 22-ри ни чака гей парад в София. Българи, не позволявайте това нещо да го правят с децата ви. Децата, вие ги правите един път в живота, един път се грижите, не ги давайте на гей мафията на цяла Европа. Борете се срещу това нещо. Няма, защото другото трябва да вметна, че като контрапункт на това позорище, изпитвам отвращение към това. Аз съм ходила пред
паметника на Съветската армия, нали, там се съберете, виждам какво излагат по сергиите. То е страшно. Но като контрапункт на това позорище се организира и месец за семейството и поход за семейството. И бих се присъединила към вас, за да призова софиянци да се включат в похода за християнското семейство, а не в похода на обратните. Да, ужасно е, наистина. Аз като ги гледам, гледала съм Gay Pride в Амстердам, например, по каналите. Пътуват на едни платформи, на едни яхти или шхуни, не знам. Част от тяхната армия. Голи, погащи. Да не ви казвам как се въртят и какво правят. Тези ли ще воюват срещу Русия, извинете? Винаги си задавам този въпрос. Всеки има правото да опита. Да, да. Лично аз да ви кажа, нямам абсолютно нищо напротив към хората с различна ориентация сексуална, но този позор, който вие казвате, защото той е позор, е слаба дума. Нали, това, което се налага на подрастващите поколения, то не им се налага, то направо им се набива в главата. Да, да, да. Че така трябва да бъдат. Значи едно е един човек да има различна ориентация, но той да бъде съвсем нормално изглеждащ, да не безпокои никой, нали, по никакъв повод, няма проблем за мен лично. Но това, тази излагация, ние да гледаме всичките, това безсрамие, това тотален разпад на човешкото и на моралното и на всички наши традиции, изконни български, това не е нашо, това не е наша идеология, това е някакъв сатанизъм, бих казал. Да. Това е нещо, което е изключително агресивно. На нас за това не ни харесва държавната власт, защото спирките в София бяха облепени с двама целуващи се мъже. И беше написано долу, ако имате проблем с тази снимка, обадете се на някакъв телефон, нали, на някаква фондация от тези платените. Нали. Обаче, чакайте сега, ние се намираме не в демографска криза, а се намираме в демографска катастрофа. И вместо на спирките да бъдат облепени с едни млади семейства, с три деца, да се пропагандира, нали, семейството, многото деца, ние пропагандираме... Вулгарно, вулгарно развръщават бъдещите поколения на България. Това е целенасочена политика. Точно. Ами, тече, мисля, че последната минута от предаването, аз бих искала да ви помоля да направите с едно изречение синтезирано своите послания към избирателите. Вие, господин Владов, като член на листата на Неутрална България в 13-ти многомандатен избирателен район Пазарджик. Ами, искам да се обърна към нашите избиратели със следното. Виждам, наблюдавам процесите в пазарджишкото общество и виждам недоволството от всичко, което се случва в момента в държавата, и все пак хората или не излизат да гласуват, или отиват да гласуват за едни и същи, които налагат всичката тази варварщина при нас. Гласувайте за нещо различно, гласувайте за нещо истинско и гледайте кое не се показва по западните медии, по чуждите медии в България. Да. Вие, господин Паунов, вие сте в листата на Неутрална България за 23-ти мир София и 26-ти мир София област. Какво е вашето послание към софиянци? Аз искам да се обърна към всички българи. Българи, бъдете умни. Гласувайте, дайте този шанс Неутрална България да бъде ярък глас в българския парламент против въвличането на България във войната НАТО-Русия. Не се подвеждайте под думите на официалните медии, че няма да има война. Ние ще бъдем за запазване на българската национална валута, защото с отказ от национална валута ние трябва да обявим и краят на третата българска държава. Ние ще направим обществения разговор така, че да се говорят за общо човешките ценности, а не за евроатлантическите ценности, за джендери и такива неща. Бъдете умни, гласувайте, нека да тръгнем по някакъв нов път. Не можем да дълбаем дъното. НАТО използва България само като плацдарм за войни с Русия, Сърбия или Иран.
Не дейте повече да се подвеждате по тези неща. Много ви благодаря, господа. Благодаря ви и на вас, скъпи зрители, че споделихте своята вечер с предаването Полюси. Останете с предаванията на България 24. Купуването.